До идването си в клиника доктор Воробйов в Белград, всъщност аз не осъзнавах, че имам проблем с алкохола. Пия от 15 години, като започнах с малки количества, посещавайки най-различни клубове, дискотеки, тържества, какво ли не. Постепенно количествата се увеличаваха, като в фазата, в която бях преди да дойда в клиниката, пиех около литър и половина дневно понякога, в продължение на 10 дни, без да спра. През цялото това време аз не знаех, че имам проблем и че като цяло алкохолизма е състояние равносилно на болест, в което човек не може сам да излезе от състоянието, му е необходима специализирана лекарска помощ и помощ на хора с богат опит в съответната материя. Попадайки в клиниката, получих съответното медикаментозно, т.е. третиране на физическата зависимост и психологическо отношение, т.е. третиране на психологическата зависимост от алкохола. Самата клиника е доста приятна, хората са професионалисти и след престоя си тук аз съм убеден вече, че мога да се справя с зависимостта си от алкохола. Разбира се, времето ще покаже, но помощта, която получих, съответства на всякакъв тип световни стандарти. От 36 години в България с проблем с алкохола, който имам отдавна, но не осъзнавах. Консумирам алкохол от 7, 8, 9, 10 години, като в последните 3 години в големи количества. Преди 2 години имах проблем с черния дроб, бях поспрял алкохол и реших, че съм елиминирал проблема, но се оказа, че не е така. След което имах много тежък проблем с зависимостта, която предизвика алкохол в мен и реших да се обърна за помощ към клиника Воробйов. След като бях